И здравейте, потребители на YouTube! Това ще е втори епизод от новата поредица Redstone уроци. Днеска съм ви подготвил две ферми, т.е. не ферми, едното е автоматична врата, а другото е ферма автоматична за жито. Първо ще ви покажа фермата. Не, първо ще започна с вратата. Чакай, само ще намаля малко звука. На 10 мисля, че е добре. Това е off, или пък айто на 10. И блока 0. Така, значи. Първо ще ви я покажа, как работи, после ще ви я направя, т.е. ще ви покажа как се прави. И да, нещо сега минавам. И вратата се отваря. Оп, това е яко. Бъгнах системата. Ето е мега готиното. Заседваш и излизаш. Така, значи. Сега ще ви покажа и фермата, а после ще ви покажа системите и на двете. Ето и това е фермата. Не е най-хубавата, която съм правил, но да сега тази, защото мъже ще ме ги правя. Пускате, спирате. Може ръчката да се направите някъде горе, зависи, аз съм я направил долу. И идвате и обирате всичко. Може да сложите и хупари под... може да сложите и тук хупари от всяка може, но аз съм сложил само тук и тук. Но пак побира нещо, тук ги взима, тук също. Тук също, тук мисля, че и тук ми трябва да има. Да, тук няма. И да, това беше фермата. Тоест, пускате ръчката, пистана се сваля надолу. И през тази дупка отдолу минава водата и такова ще семена, т.е. цялото жито, което е пораснало. И ако хупара успее да ги хване, влиза вътре в това и после ги обирате от хупара. Така, това беше автоматичната ферма за жито. Може да направя по-голямо, но ви казах да мързяме и така. Сега ще ви покажа системата на вратата. Така без да исках, чупих едно. Значи, това е системата. Сега ако искате, сега ще я направя. Той ще направя вратата, ако искате, може да спрете видеото на пауза и да си направите вратата. Зависи на какво сте на оцеляване или на еди си какво. Значи, това е цялата система. Тоест, сега ще чупя долу по това. Това е системата. Това е. На Норс не съм сложил голстон, защото ако сложите някакъв друг блок, системата ще се прекъсне. И затова нужно е да слагате голстон. Мисля, че само с голстон системата не се прекъсва. Да, и това тук е същото. Така, само тук да сложа блок. Не, това е абсолютно същото. Сега, ето вижте. Сега ще ви го покажа. Той ще ви направя вратата. Бих казал, че е доста лесно се прави вратата. Аз нарочно тук бях го закрил, защото не искам да се гледа системата. Но сега ще го направя само до тук. Да, не, тук така ще го закривате и като минете ще сте готови. Сега ще го правя. И ще ви покажа как да си направите вратата. Доста лесно се прави, бих казал. Оп, да. Тук трябва да сложа две плочи. Така. Мисля, че е готово. Ако искам, може да направите с джоблок, аз съм го направил стрън, да ми е по-удобно, като минавам и така, като скачвам, да не се блъсквам горе, направо като отворя. И така да си бягам. Така, сега ще ви направя вратата.
Направи някъде тук, е така. Значи правите блокчето 3 на 2. Тук да има 3 по ширина и 2 копчета по височина. И тук си оставате така, взимате 6 редстоун. Сега ще го направя на Creative. Направо ще стакна. Стакото и Redstone Torch. Но сега няма да е на Creative. Така, значи взимате 6 Redstone, нали, ако сте на оцеляване. И запълвате така. После идвате, нали, ако ще правите така, идвате тук и чупите да стане така. Това сте така. И от друга страна същото правите. Трябва да стане така. След като го направите, взимате Glowstone, 2 Glowstone само ви трябват и слагате тук отгоре, тук и тук. И нали, после взимате 2 торча и ги слагате тук и тук един. След това, нали, ако вие искате да го запълвате там с някакъв блок, аз нали ще го правя с... Ще го направя това път с такова дърво и тук си ги запълвате така. Там така да го градя. Така. Ей така трябва да ви стане. Тоест, нали, аз си го кажа, защото така ще го граждам като тази врата. Ама този път ще го направя с 2 блока височина. Така, сега следващото, което трябва да направите, взимате, нали, ако ще правите само 2 копчета височина, т.е. 2 пистана, а не 3 по височина, взимате 4 пистана, ако ще го правите по 3, взимате 6, нали. И слагате така, идвате тук и върху торча е така да ви стане. И отгоре слагате още един. Значи на този път ще го направя с 2. И трябва да ви стане така. След което трябва да вземете дърво. Мисля, че така, да, ето стана. Така. И ето, вече имате врата. Само, нали, аз сега ще този път ще го направя с панели. Защото и с панели става. И сте готови. Сега просто заграждате и слагате плочите. Доста лесна е системата, просто ако правите на оцеляване ви трябват материали. И мисля, че сме готови. Така, време да сложим плочите. Сложа пак камъни да се виждат. И ето минавате и вратата се отваря. Доста е лесно. Става и с... мисля, че ставаше и с... музикален блок. А не, чакайте. С какво ставаше? Чакайте малко. С печка дали става? Мисля, че ставаше, да не знам. Не, значи би трябвало с листа, не. Бе, трябва да е, може да се направите, например, с кафяв панел. С какъвто панел искате пак става. Ето, сега ще го сложа. Може да дори черно, ако решите да правите. Може да си го сложите дори бял, сега ще го сложа черно, да видите как стои. Чакай, чупих тук един блок. Черното стои доста, нали, вижда се. Ето, става и ще покажа с решетка. Мисля, че ставаше и с ограда. Така, ето става и с решетка и сега ще ви покажа с ограда. Мисля, че можеш и с Fence Gate, ако не се бъркам. Нека да проверим. Да, и с Fence Gate става, което е доста добре. И... с врата дали става? С врата не съм пробвал. Не. Еми, мисля, че само с тези работи може. И надявам се клипа да ви е харесал.
може да лайкнете клипа, да се абонирате и да коментирате, ако нали искате да прави още рестон на системи, той ще ви покаже всичко, което искате да знаете. След няколко дена ще започна новата поредица Redstone капани. И да, надявам се екипа ви е харесал, лайквайте, абонирайте се, коментирайте. И това беше от мен и чао!